Здравейте отново! Отново имаме огромната чест и удоволствие да приветстваме двама прекрасни души, които са експерти в B2B маркетинга и са представители, създатели на една от водещите B2B маркетинг агенции в България, чието име е Limacon. Тази агенция е постигнала наистина много големи резултати за B2B клиенти. Сега ще разберем малко повече за тяхната история, за клиентите, с които работят и какво са ни подготвили за тази конференция B2B маркетинг, която е част от нашият форум F5. Добър ден, добре дошли, скъпи гости. Много ми е приятно да ви приветствам в така по-формална обстановка, тъй като ние предимно, макар и да сме професионалисти, се виждаме в неформални обстановки. Ще се опитаме да бъдем формални. Сигурно се надявам, да, защото все пак темата е B2B. Така е. Сериозна работа. Бизнес to бизнес, както се казва. Първо ще дам думата на твоята прекрасна съпруга и невероятен експерт Валентина. Валя, разкажи ни откъде дойде Limacon, как постигнахте тези невероятни резултати за последните години и се утвърдихте в B2B маркетинга? Стенли, ние сме си говорили много за Limacon, но това, което е важно, може би да споделя сега за зрителите, аз обичам да казвам, че Limacon преди 7 години сложи под черта термина B2B маркетинг в България. Просто не се говореше като че ли чак толкова много, не се обръщаше много внимание на компаниите, които от маркетингова гледна точка, на компаниите, които наистина се занимаваха с това да произвеждат продукти или да предоставят услуги, свързани от бизнеса към бизнеса. А пък тези точно компании представляват много голям процент от брутния вътрешен продукт и защо икономиката на нашата страна. Много дълги години тези компании смятаха, че това просто да правят брошури или подаръци за Коледа е част от маркетинговите задачи. Не, че не са част, но е много микрочаст от това, което трябва да се случи при тях. В един момент просто аз като човек, който идва от фамилия индустриални. Трето поколение индустриалец, както Иван обича да ме нарича. И акционер в един от доста големите холдинги в България. Просто имах щастието да работя с такива компании и в Холандия, и в Щатите, и след това вече и в България. И много ми се искаше знанието, което бяхме натрупали и аз и Иван, да го предадем към компаниите, които се намират в България. Нашата главна цел е да направим дългосрочни кампании и съответно да работим малко като вътрешен маркетинг екип. Към днешна дата вече сме намерили някакси най-силните в това, което сме най-силни, и то е наистина бранд-лифта и перформанс маркетинга, за което, разбира се, ни помага освен Limacon и знанията и екипа, който сме събрали там, вече и новата компания. Да. Успяхме миналата година направихме спин-оф от Limacon и създадохме RevBrains, която е компания всъщност, която помага за оптимизирането на целия така наречен Revenue Engine или всички процеси, които генерират оборот в един бизнес, основно B2B технологични компании. Всъщност по този начин затваряме много добре цикъла, мислейки не само и за маркетинг частта, но и за търговската част и за обслужване на клиенти, което също е нещо много важно, като така цялостен модел за генериране на печалба, но и най-вече доволни клиенти. Кои са ви доволните клиенти? Внимавай, даваш ми сигнал, връщам веднага. Имаме щастието да работим с страхотни компании в много от спектрите на B2B сферата, технологични бизнеси, производства, инженеринги, като инженерингови компании, като при нас това, което е важното е че ние много избираме компаниите, с които искаме да работим. За нас е важно самия бизнес да вярва в продукта си и да е убеден, както и ние да сме убедени, че продукта или услугата помага на човека от среща. Не взимаме който и да е. Имали сме възможността и щастието да работим с Schneider Electric, с Econt, с технологични гиганти като Prime Holding, Proxiat и, разбира се, един от най-големите търговски холдинги в България, Stabil Group, т.е. удоволствието да имаш различни бизнеси като модел сме го имали и се надяваме така да бъде и за бъдеще. Слушат ли тези големи компании експертите като вас? Думата слушат. Те ни слушат, въпросът е да ни чуват. Със сигурност
успяваме да привлечем вниманието им. След това, това, от което те имат нужда, е партньор. И те нямат нужда просто някой да прави реклама за тях в определена медия или просто някой да създава съдържание. Те имат нужда някой да мисли стратегически за продажбите им, защото нещото, което е много важно при B2B компаниите, е те доста добре борават с цифри. Доста анализират. И за тях Return on Investment е нещо, което те проследяват много сериозно. А пак при тях и в маркетинга за тях това е едно от най-трудните неща. И всъщност, когато те намерят партньор, който наистина може да изчислява този Return on Investment и наистина може да им предложи, може би, целият спектър от B2B услуги на едно място, макар и ние да управляваме, може да работим с колеги от Beyond Academy или колеги от Anomaly или колеги от други водещи български агенции, но ние управляваме целият процес, ние сме създали маркетинговия бюджет и маркетинговата стратегия за цялата година и ние, разбира се, изпълняваме мажоритито от активности, които те ще имат. И това за тях е най-важното, защото те трябва да се фокусират върху търговската част, върху частта създаването на продукта или на услугата и върху частта това те да са перфектни в customer relationship-а. Това е техния фокус. През последните години, само да добавя, наистина, наша мисия беше да опитаме да спечелим повече доверието като B2B маркетолози на тези брандове, защото наистина ти много добре знаеш в света на e-commerce или изобщо на директния дигитален маркетинг, там точно така наречения return investment е много, много ясен. Той много бързо може да се изчисли. Докато в света на B2B има много други странични фактори, които трябва да се вземат под внимание, за да изчислиш дали едно усилие реално ти води печалба или изобщо е, нали, печелившо за теб. И смятам, че в тази категория общите ни усилия, дори това, което, разбира се, и ти правиш и припозна темата много преди другите от гледна точка на събития в България, вече започваме да виждаме как компаниите търсят такъв тип услуги образовани. Не те първа да ни питат, какво е това животно, има ли смисъл за мен, по-скоро те вече го търсят наистина, което е най-интересното е, че преди години, когато започнахме, те идваха и ни казваха, искаме да ни направите профили в социалните мрежи. Сега идват и ни се обаждат и ни казват, трябва ни стратегия. За годината искаме да работим с някой дългосрочно. Даже викаха, за какво ме то Фейсбук? Аз продавам, аз продавам машини, какъв Фейсбук, после разбра, нали? За какво му е Фейсбук човек, така че... Сигурно е дошъл на наше събитие, не знам. Най-вероятно. И това е. Да. Имате изключително огромен опит в B2B маркетинга и не само, че сте готини като хора и, нали, опитни като експерти, ами сте и изключително добри в препредаването на знанията. Имате страшно много контакти в индустрията и заедно с вас, като седнахме да говорим, искаме да направим най-добрата B2B маркетинг конференция, отново част от F5. Разкажете ми, според вас, какъв е първо мащаба и магнитута, както питам и, нали, всички други наши гости, за F5 за нашата индустрия и съответно B2B като част от F5? Първо, за мен F5 не е конференция. Повече от конференция. Със сигурност е повече. Доста хора го чуха това нещо. Наистина е така. Като дори разказа, който така ти предаде в началото, когато се срещнахме, още тогава ние видяхме, че това е всичко, за което ние сме се борили, което сме се опитвали да организираме малко или много сами по някакъв начин през годините, но направено много по-добре и направено много по-структурирано и в крайна сметка в съчетание с всички други маркетинг теми и активности, от които един бизнес може да има нужда, а не само темата за B2B. Много повече дълбочина, да. Много повече дълбочина. Нещо, което на мен ми е страшно много ми хареса и една от причините, заради което се включихме, освен, разбира се, работата се винаги е удоволствие, е, че ние видяхме, че вие ще дадете възможност на хората да се срещнат с лектори,
да получат информация, след което да имат различни гледни точки, гледайки панел от професионалисти от различни компании. След това ще имаме нетворкинг събития, не 15 минути между някоя кафе пауза по време на събитие, а всъщност вечер, в която всеки един свободно ще може да говори с лектори, ще може да се докосне до тях, ще може да проведе един нормален разговор с тях, да събере контакти, които ще са му изключително важни и оттам нататък в професионалното му развитие. Така че комбинацията от всичко това, според мен, е начина, по който трябва да се правят събития в България. Затова такъв тип събития те не са просто конференции, те са повече от това. И разбира се, самата тема, аз го казах преди малко, но наистина това, че започва да се дава много конкретна трибуна на B2B маркетинга като важна част в стратегията на един B2B бизнес. Тук ние ще имаме възможността, благодарение точно на тази концепция, която изградихте, да влезем в много детайл. Да можем наистина да разгърнем и да поговорим за всички тези многопластови измерения на B2B маркетинга, който ще разберете, разбира се, от нашата конференция, не живее сам по себе си в някаква капсула, а е много свързан с другите два екипа, отдела в една компания. Това са, както казах, продажби и обслужване на клиенти. Тук има толкова много работа и симбиоза, докато в един e-commerce там ти си просто директно с клиента, ти конвертираш, той веднага купува, ти веднага отчиташ печалба. Маркетинга генерира лидове, той генерира интерес, генерира разпознаваемост на бранда, но едни други хора после трябва да затварят сделки. И ако няма синхронизация между тези хора, нещата не се получават, за това ще говорим след малко, но наистина важността на това B2B маркетинга да бъде поставен на пиедестала, на който бяха поставени много пъти други теми и през последните години, може би най-хубавото нещо, което ще се случи. Наистина сме щастливи, че сме част от този екип. Супер, благодаря ви аз в крайна сметка, че се съгласихте, защото когато някой човек има амбициозна цел, от опита ми в търсене на инвеститори и така нататък, човек трябва да овърселне дори в своята глава, че нещо е възможно. Разбира се, ние ще направим най-доброто от себе си и ще очакваме пазара да реагира и всички маркетинг експерти да припознаят нашия форум като мястото, където всяка година да участват, за да може да получават най-доброто от най-доброто. Да, силно се надявам. Добре, нека да преминем към образователната част. От вашето участие подготвили сте 3 грешки и съответно 3 съвета за хората, които се интересуват от B2B, за хората, които не се интересуват. Е време да се позаинтересуват. Това вече го разбрахме, но споделете за най-важното грешките. Първата със сигурност грешка в Q4 е да не си създадем маркетинг стратегията за следващата година. Значи нещо, което обичам много да казвам на нашите клиенти е: със стратегията се създава септември, октомври месец. Не се създава януари следващата година, защото много компании казват: ама чакай да ни одобрят бюджета декември, тогава януари ще говорим. Не, когато не ти дават един бюджет, когато ти си маркетолог в B2B компания. Ти защитаваш бюджет, ти предлагаш бюджет. Съответно, ние помагаме на нашите клиенти да изградим най-правилния възможен бюджет и те да защитат каквато се може по-голяма и по-стойностна сума, която да може да подкрепи този бюджет. Така че септември месец и октомври е времето да създаваме бюджети. Както казва Валя, сега трябва да се правят много бюджети. Да. Всички наши клиенти им помагаме, разбира се, за да може да надграждаме, да ги държим в фокус, да няма спад, по-скоро да има надграждане. Абсолютно. И това надграждане, както казва Валя, винаги е подкрепено с данни, с цифри, с факти, които са истината е, че ние затваряме годината около септември месец и даваме статистики до септември, са ни големите репорти, как се е представил бранда, декември след това отново. И от септември се правят стратегиите за следващата. Това е първото. Второто е просто старо тук сме написали, но по-скоро сме имали предвид липсващото съдържание. Просто много компании в B2B сектора тотално им липсва съдържание. И сега ще ви кажа едно нещо. Много често в последните години, понеже ние от време на време дори се включваме в това да помагаме на компаниите да намират своите търговци, когато седна на едно интервю с търговец, много често те ми задават въпроса: какви са материалите, с които аз ще мога да работя? Какви са каталозите? Какви са брошурите? Имате ли определени статии? Имате ли презентация търговска? Видеа някакви, които ще ми предоставите ли таблет, с който да мога да показвам? Каква е CRM системата, в която ще репортвам?
Това последното малко го излагахте, не обичат много да репортват вече CRM някои системи, питат, някои но питат. да, някои от тях вече всъщност видяха ползите и им е по-удобно по този начин. Така че за да имате добри търговци, защото това е темата, която най-много интересува B2B компаниите, вие първо трябва да имате добро съдържание. И второ, за да имате лидове, за да дойде при мен един бизнес и да ми каже, имам тук един уебсайт, обаче то един лид на месец максимум или 2 лида на година имаме. Той не работи. Моите конкуренти вече започнаха, нали, да са да се появяват повече в онлайн пространство. Няма как да очаквате лидове през уебсайта, просто защото сте създали уебсайт. Трябва да има съдържание в онлайн пространството. Трябва да задействате така наречения inbound маркетинг. Така че това е всъщност към третата грешка, да планираме в бюджета за следващата година повече само офлайн събития. Те са важни. Те са абсолютен факт. B2B маркетинга не е маркетинг, не е дигитален маркетинг. Той не е само дигитален маркетинг. Дигиталният маркетинг там подкрепя. Той създава тази inbound среда, в която да правиш лидове онлайн. Но събитията, там срещаш най-качествените си клиенти. Там са място, къде търговците и всички тези материали, които си подготви от маркетингова среда, наистина могат да блеснат и да направят така, че да имаш on-spot сделки. Така че те са важни, но около тях трябва да създава съдържание. Много беше интересна темата за репърпъсинга, много хубава дума са избрали Anomaly за това нещо. Аз го наричах refurbishing, но сега репърпъсинг даже повече ми харесва. Но наистина ние трябва създаваме едно съдържание, видео или статия или каквото и да било друго, създаваме събитие, създаваме снимки, създаваме видео, създаваме статии и ги вече слагаме в отделните канали, защото цялата тази информация, тя изгражда всъщност инбаунд фунията, която ще ни доведе до лидовете, които пък трябва да отидат при селзовете, които пък да ги затворят с материалите, изглеждайки максимално добре пред клиентите. Нещо много интересно като тенденция, която видяхме преди пандемията, един от бизнесите или изобщо от секторите в бизнес средата на B2B беше много засегнат, доколкото, нали, онлайн бизнеса просперираше, компаниите, които разчитаха на повече физически досег с клиентите, пострадаха, някои успяха да се адаптират, което беше много важно, но сега, нали, ние това се чудихме. Дали просто всички ще отидат онлайн и ще кажат тук ни е добре, или съответно като поминат нещата отново ще се върнат. Връщат се, което е много готино. Просто хората имат нужда от хора. И семинари, събития, конференции, подобен тип места, където наистина да се случва тази химия, нали, между, нали, хората, продажби, контакти и така нататък. Това нещо се завръща, което е страхотно. Хората просто отново го искат. Но всъщност реалността вече е различна, което означава, ти не можеш да си позволиш, понякога ти правиш на място събитие, но ти вече трябва да мислиш дали пък да не го стримвам. Абсолютно. Дали едновременно с това да не го пусна в няколко канала. Не можеш да останеш, да се върнеш вече изцяло на действителността, която беше преди 2020 година. Това ми напомня малко на точно част от нашият проект F5. Ти го сподели за нетворкинг събитията, където хората ще имат възможността да вземат този жив ефект, който всъщност дори има хора, които купуват билети за определени конференции не заради съдържанието, което ще получат, а защото ще срещнат определени хора. Да, абсолютно. И когато ние си говорихме с вас, нали, точно тази стратегическа нали, идея, което последствие стана и решение, което, нали, валидирахме с абсолютно всички наши партньори, беше да направим фокусирано, нали, съдържанието, което е обучително, степ бай степ, и да можем да пренесем контактите в другото място, за да може да удовлетворим максимално ефективно, best of both worlds, както се казва, което е супер и е важно, но ето, в смисъл, B2B е точно този начин на мислене, който вие говорите, защото F5 като продукт също е B2B. От огромна гледна точка, защото имаме собственици на бизнес, имаме маркетинг агенции, нали, искаме сега в момента, ако ни гледат маркетинг менеджери или собствениците на бизнесите, които имат маркетинг отдели, те да припознаят, че това е проекта, в който те трябва да планират бюджет за следващата година за техния си екип. Горе-долу е аналогия.
Ние бихме посъветвали маркетинг менеджери, ако искат да развиват екипите си, задължително да планират подобен тип бюджет, да инвестират дългосрочно в него, да знаят, че следващата година ще пратят екипа на F5. Това е много, много важно. А ние знаем, че те го правят, защото всъщност ние имаме вътрешна услуга, с която ние обучаваме бъдещите маркетинг менеджери. Ако ние сме работили с една компания 1 или 2 години, те след това казват, вече искаме да имаме вътрешен маркетинг екип, помогнете ни да намерим хората и след това да направите един онбординг за няколко месеца, така че нали, те да не започват от нулата. И сега просто наистина, обръщайки се към всички тях, не че няма нужда вече от тази услуга, но ние сме надградили дори с тази конференция, само бивайки на B2B конференцията, а още по-добре и на всичките 9 конференции, вашия екип реално придобива максимум от знания и най-важното максимум от контактите. Защото няма как ти можеш да знаеш цялата теория за Инстаграм или за инфлуенсър маркетинга, но ако не познаваш инфлуенсърите, а ти ще можеш да се срещнеш с тях на нетворкинг събитията, да се запознаеш, реално няма как след това да правиш бизнес. Така че за мен това е най-добрата формула, която би могла да бъде измислена, за да предаваме знания на маркетолозите в България. Силно се надявам. Аз в началото на моето експозе, във въвеждащата презентация, точно това споделих. Че имаме дългосрочен план, 5 години. Значи, ако ние не постигнем 80% от фирмите, които имат маркетинг отдели, не си сложат в бюджета, че F5 е нещото, т.е. ние сме сбъркали някъде, и като съдържание, и като подход и така нататък. Нека да видим. В смисъл, имаме дългосрочна стратегия, т.е. не правим тази грешка, която нали ти сподели. И нека да видим сега всъщност и съветите, които бихте дали. Те са много свързани. На първо място, едно от главните неща, когато правим стратегии към грешката, да кажем, че не сме направили тази грешка и ние в септември започваме да правим заедно стратегия, но от основните неща в тази стратегия е първо да си изградим бар персоните, затова и тук го споделяме и след това ще имаме такава тема и в събитието за B2B маркетинг с уникален експерт по темата. Просто не може да не си познаваме в днешно време кои са ни идеалните клиенти и тук не говоря да асумваме, в смисъл да си мислим кои са те. Не, тук говорим, че вече могат да се правят достатъчно въпросници, онлайн интервюта, беседи на живо. Просто скобата тук, която ще отворя, Иван за наш клиент, страхотен клиент, Зелен, направи уникални интервюта с настоящи клиенти, които купуваха през техния онлайн магазин, и то интервюто казвам с 10 човека и накрая беседа, в която всеки един от тях можеше да сподели какъв е бил експириенс, с какво може да се надгради платформата и това след това беше представено пред клиентите като репорт, с което те надградиха след това. Така че това са екстра усилия, да, понякога нямаме време за тях, но когато имате външни екипи или съответно вътрешни екипи, вие можете да... Трябва просто това да е един от фокусите, защото каквото и след това да правите, може да е грешна инвестиция, ако не познаваме психологията на бар персоните. Само да допълня, тук наистина в случая клиентския профил, аватар е толкова важен в B2B, защото пак обръщам внимание, той трябва да е една обща, константна или по-скоро развиваща се, но ясна картина за трите отдела. Не може маркетинга да си мисли, че маркетираме на този човек, селса да ходи да продава на другия човек. Това е абсурдно. И това много често сме го срещали. Нали, когато, примерно, в някакви компании питаме, добре, разкажи ми, кои са ви клиентите, маркетинга казва едно. И много лошото при маркетинга е, или по-скоро предизвикателното е, че той няма директният достъп до клиента. Докато селса го има в най-големите случаи. Затова дори една от стъпките, които правим в този случай, е да събереме и да направим дори с тези екипи разговор, да синхронизираме тяхната представа. И тогава става всичко много по-лесно, защото маркетинг създава правилното съдържание за правилните хора, на които ние продаваме. И освен това има вече инструменти, които пък го синхронизират. Цялото това знание и цялата комуникация между тези екипи. Това е всъщност другата тема, за която ще говори също наш лектор. Просто GTM стратегии, това са go-to-market стратегии, малко по-познати са в SaaS средите. Използвайки абсолютно различните инструменти на маркетинг, sales и customer support и всички онези софтуери, които ще могат да изградат комуникацията между тях, така че комуникацията с клиента да става мигновенна, обслужването на клиента да стане мигновенно, той да получава материали в момента, в който ги иска, просто защото процесите са автоматизирани, без да губим някой по пътеката в неговото пътешествие като наш клиент. И
за мен последната тема е, може би, черешката на тортата, нещо, което в света в момента абсолютно топ тема в B2B средите. Иван я практикува, както споделихме тук и за... Аз най-вероятно и аз я практикувам. Ти също. Ти също, разбира се, практикуваш. За Thought Leadership ние се опитваме през цялото време да помислим как да го преведем на български. B2B инфлуенсър. Да, B2B инфлуенсър, точно така, лидерът, експерт, нали, нещо от сорта. Много интересно има два свята в B2B, които са малко по-различни един от друг. Това са технологичните компании, които създават технологични продукти и услуги. Това са така наречените компании, които създават физически продукт, нали, производства и така нататък. В единия бизнес, където технологиите много лесно се адаптират, там много по-ясно се разбира смисъл от дигитален маркетинг, от всичките други, нали, активности, които искаме да представим. Докато в другия свят, който ние обожаваме и променяме нали, заедно през последните няколко години, със сигурност виждаме една свенливост на най-важните хора в бизнеса, това са неговите лидери. Те казват, аз няма да говоря пред публика или аз няма да говоря в социалните мрежи, нека там си има други хора. Вече това не работи. Толкова много се промени пътеката на един клиент в B2B, че в днешно време едно от най-основните неща, особено в социални мрежи като LinkedIn, но и разбира се Facebook е, аз консумирам съдържание от източника, от абсолютния първоизточник на този бизнес. Аз искам да видя лидера, основателя, хората, които всеки ден се борят в тази компания. Те какво разбират от това, което продават? И всъщност това в момента е един от най-силните канали за продаване и развиване на бранд на компания през личния бранд на собствениците. Тоест ти трябва да създадеш не стратегия, само контент стратегия за целия си бранд като компания, но и контент стратегия за даден човек, на база на неговия профил, на база на неговите възможности, на база на неговия характер. И това нещо да го капитализираш през социалните мрежи. Хората започват да следват тези лидери, не толкова самите брандове. И когато този лидер споделя полезно съдържание, адекватно съдържание, на време, той печели клиенти, в крайна сметка. Но не го интересува славата, това не е най-важното. Но той печели клиенти за своята компания. И това в момента е едно от най-работещите канали. Ние съветваме със сигурност всяка една нормална B2B компания да инвестира в това, да помисли как да представи през своите лидери това, което прави. Перфектен завършек. Аз ще обобщя как ние правим, когато планираме някакви кампании. Ние винаги си задаваме въпроса, нали, първо на кой, което е buyer персоната. Имаме примерно F5, имаме маркетолозите, специалистите, маркетинг менеджерите, бранд менеджерите, собствениците на бизнес. Да. На тях, когато говорим за B2B, най-важното нещо, поне, нали, според мен, е доверието. Че можеш ти да деливърнеш това, което обещаваш. И тук вече идва този нали, thought leadership, нали, който дава възможност на лидера да стане на фунията, горе на върха на фунията, за да може, нали, да прехвърли абсолютно всички след това по нея и, нали, да се случи финалното нещо. И когато имаме тази активност, за която вече визирахме, нали, било то Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn в този случай, когато говорим, нали, за B2B, хората, колкото по-често ги виждаш, толкова повече им се доверяваш. Поне това съм видял аз през годините, защото малко или много доверието, което аз съм натрупал у всички хора, които в момента ни гледат, у вас, у всички хора, които са ни били клиенти и ще ни бъдат, аз съм го натрупал благодарение на подобен тип стратегия. Вие сте го направили по същия начин и го правите до ден днешен и ще трябва да продължаваме да го правим, ако искаме да стоим на върха на веригата, нали? Защото просто иначе свенливостта вече в днешния дигитален свят, за жалост, е повече минус, отколкото авторитет. Защото преди, нали, това също съм го изучавал, нали, преди диджитал света, колкото по-недостъпен си, толкова си по-мистериозен, толкова... Да, обаче някой друг трябва, нали, да те представя в невероятната, нали, светлина или твоите резултати. Сега нещата се обърнаха. Със сигурност трябва да си регулярен и трябва да си постоянен и системен в съдържанието и в посланията си. Това, което и вие правите, това, което и ти правиш от толкова години, наистина капка по капка на едно и също място се копае. Това е супер много важно и аз просто искам да изразя нещо друго, което, нали, нашите зрители да чуят конкретно за F5.
най-хубавото нещо като логика е, не визирам дори с мен и Валентина, но е това, че всеки един от експертите е подбран, ти го каза мисля, че в едно от предишните интервюта, е подбран не само заради своята експертиза, а заради уменията да я предаде по правилния начин. Това убива една конференция. Може да поканиш и най-невероятния експерт в нещо, но той, ако не може да запали публиката, да обясни, да го пресъздаде по правилен начин, това нещата не се получават. Наистина аплодисменти за това нещо от всички други лектори и тези, които вярвам ние сме подбрали в нашата конференция, са просто хора, които горят да пресъздадат това, което знаят по адекватен и правилен начин. Наистина аз, когато коментирахме с вас лайнъпа за вашата конференция, когато видях хората, които и вие искате да поканите, аз просто казах, то аз май няма тук какво да кажа допълнително, освен, нали, аз да ръкопляскам, както ти сега, нали, каза. Защото да, ние имаме този критерий с цел създаване на полезност, защото в крайна сметка F5 се утвърди като една от най-практическите нали, конференции в страната. Вече е повече от конференция, това го разбрахме, но наистина аз искам да ви благодаря също, че давате вашите контакти, благодарение на тях, благодарение на вашето доверие, имаме възможност да поканим такива експерти на толкова високо ниво, с такъв опит, наистина и в панелите, и в лекциите. Аз просто, тези хора работят с такива огромни компании, както и вие работите, и те ще ни отделят, както вече и в началото, във введението разказах, 30-минутна лекция, направих едно уравнение, 30-минутна лекция равно на 1 месец труд. Само си представям този човек колко пари взима, за да може, нали, и той идва, прави го това нещо, защото и той иска да е лидер на мнение, защото той иска да достигне, да образова и така нататък. Което е, наистина благодаря ви и за участието тук, и за това, че и ние благодарим, Стени, много. Благодаря ви.